Тук искам да ви покажа един чеклист по метода 369, който аз сама съм създала. Този чеклист на практика аз сама си го измислих, след като прочетох малко повече информация за метода 369 и си го бях направила абсолютно в една тетрадка, написан на ръка. И до ден днешен си продължавам така, но тъй като трябва да ви го представя на вас по някакъв друг начин и все пак и в книгата си трябваше да го представя по някакъв по-нормален начин, а не моите драсканици, въпреки че точно това работи. Работят вашите драсканици, не този чеклист. Но за пред хората това е. Метода 369, говорили сме си и какво има в този чеклист. Някакви супер елементарни неща, но може би има хора, които не са запознати, а пък искат да видят за какво става дума. Започваме с поставяне на намерението. Поставяме намерението, което имаме 3 пъти сутрин. 1, 2, 3. Записваме си намерението. Аз имам намерение да си намеря най-добрата работа. И така 3 пъти. Аз имам намерение да си намеря най-добрата работа, аз имам намерение да си намеря най-добрата работа. 6 пъти на обяд за усилване на енергията. Вече тук тези 6 пъти на обяд, които са за усилване на енергията, ги пишете в сегашно време. Все едно вие вече сте намерили тази най-добра работа и сте започнали да печелите парите, които искате, или славата, която искате, или сте на ниво в йерархията, което искате от тази работа. Мога да посоча много примери, но желанието на всеки от нас е различно. Повтарям, сутрин пишем, аз искам да си намеря най-добрата работа за мен, или там аз искам да бъда на еди си какво ниво в йерархията, в еди си коя фирма, при всеки е различно. Обаче 6 пъти на обяд, тогава, когато трябва да усилим енергията, ние вече записваме. Аз имам най-добрата работа, аз вече съм мениджър в тази компания, аз вече печеля по 10 000 на месец. Така се записва на обяд. Защото за да усилиш енергията, ти силно и искрено трябва да вярваш, че това нещо на теб вече ти се е случило. Ти трябва да живееш в това нещо, вече в главата си. И следващото, последното, което се прави в този чеклист по тази система е 9 пъти вечер го пишем за заключване на вибрацията. Пишем абсолютно същото, което пишем на обяд. Все едно вече сме вътре в играта, така да ви го кажа. Все едно вече работим в въпросната компания, вече сме на тази менеджерска позиция, можем да вкараме неща като аз управлявам 30 човека от компанията, съответно аз виждам в банковата си сметка 10 000 всеки месец и така нататък. В общи линии създавайте утвърждения, създавайте положителни изречения, които са в сегашно време. Живейте вече в ума си, живейте във времето, все едно вече се е случило. Да, вие знаете, че не се е случило, но трябва да настроите ума си така, че все едно вече се е случило. Отдолу всъщност това, което виждате, бележки, най-долния ред, тези бележки аз всеки път, след като си пишех този чеклист, всеки път си записвах, примерно, какво ми се е случило през деня, какво от това, което аз съм си пожелала, ми се е случило. Дори в най-минимален вариант, дори, примерно, провела съм телефонен разговор с някой, който ми е отправил еди си какво предложение, извинявайте. Това е първият чеклист, който аз използвах. Вярвам, че ще работи и за вас, стига и вие да го вярвате.